служители на Данси и главна дирекция на националната полиция влязоха в офисите на Българ Газ в 6 града, съобщават от пресцентъра на компанията. Опитите на телевизия Алфа да разбере каква е конкретната причина за акцията народното контраразузнаване на дирекцията на полицията удариха на камък, тъй като двете институции не дават обяснения на медии. Специалисти от сектора на енергетиката поясниха пред нашата медия, че наистина в Държавното дружество Българгаз, което е подразделение на Български енергиен холдинг, са натрупани сериозни проблеми през последните години. Те обаче са резултат от недълновидна и лобитска кадрова политика на управляваща партия ГЕРБ и на партньорите им от ДПС, категорични са експертите. Според тях ръководството на Българ Газ се уволнило за няколко години всички кадърни аналитици, които са може да дадат стратегическа насока на газовата енергетика у нас. Този сектор, твърдят те, е специфичен и не трябва да се ръководи от партийни калинки, а от сериозни специалисти с натрупан опит и знание. Тогава могат да бъдат избегнати кризи, за които е лесно да се хвърли вината на Русия и Газпром, за да се угоди на господарите от Брюксел и Вашингтон. Брюкселската политика по отношение на газа е диктувана от Съединените щати и това е причина за повишените цени сега, а не Путин и Кремъл, сигурни са познавачите на бранша. А българските им пионки просто изпълняват колониалните директиви в ущърп на собствената си економика. Нужна е цялостна смяна на ръководството и състава на компанията и нова енергийна стратегия, обедени са експертите от газовия бизнес. Всичко това, както и информация по договорите и дълверите да в Българгаз, е във властта на новият енергиен министр и на премиера Петков. Едва ли полицейските акции могат да заменят тяхната роля, смятат ангажираните с сектор енергетика професионалисти.